среща с инфекция, децата от малки започват да изграждат своя имунитет. След малко ще се върнем на този интересен слайд за имунитета, където това ще стане по-ясно. Коя е армията на имунитета? Имунитета се състои от клетки и от антитела, произведени от определени клетки. Така нареченият клетъчен имунитет е неспецифичен, докато антителата са специфични. Антитела се произвеждат срещу определени причинители. Вируси, бактерии и така нататък. Докато клетъчен имунитет, той тотално спасява тялото на 6 страници, независимо от какъв происход. И тук долу тази картинка на много красив начин е показана как клетките на имунната система, това е с електронен микроскоп, това не е анимация, как клетките на имунната система нападат тотален личното, когато спасяват тялото от неговото въздействие, а в дясно това са две клетките, имунитета, който произвежда антитела. Свързването на тези клетки води до синхрон помощи и до съответно производство на антитела срещу определен причинител, специфични антитела. Единият не е специфичен имунитет, другият е специфичен. И двата са изключително важни, двата се допълват взаимно и двата се стимулират по един и същи начин. Ето го този слайд, на който отново искам да спра вниманието ви. Казахте, че с червената линия е показано развитието на болестността в живота на човека. От 0 до 5 години, когато са изгодените заболявания, смъртността е най-висока. След това до към 8-та, 10-та година, благодарение на срещите с всички тези инфекции, които ни заобикалят, които пресрещат децата в яслите, които пресрещат децата в детските градини и те много активно боледуват, в този период на тези срещи от 8-та до 10-та приключва процеса от 8-та до 10-та година, се изработва и придобити имунитет. За това децата тогава доста често боледуват. Затова е важно да има помощ за тяхната имунна система да се справи по-бързо с изработването на имунна памет и склонност към образуване на антитела. Възрастта някъде от 5 години нататък до 10-та година за помощ на имунната система на децата е неизменно задължение на родителите и те трябва да положат активите усилия. Не на празно, това ми разказах при групата на 40 годишните. Това е възрастността. А зелената линия показваше количеството на хормона на важната жлеза, на имунитета, тимусната жлеза. Виждате, че някъде до 10-15-та година това производство започва да намалява, към 40-та година рязко намалява и болестността се качва. Тоест, знаейки базата, на която имунитетът чисто физиологично спада, ние трябва да знаем кога точно да правим нашата активност. Като деца да помогнем да изработят имунитета си, а като възраст вече от 30-та година нагоре, абсолютно активни грижи за имунитета, за да не се достигне до това рязко качване на болестността. Неблагоприятни фактори за имунната система, всички ги знаем. Замърсяването на околната среда, вредните житейски навици, съвлечението с антибиотици, разкъсването на имунитета, физическата преумора, недостатъчния сън, емоционалният дистрес, което е много важно, разбира се, небалансираното хранене, въобще показатели на хранителните продукти, намалената двигателна активност. Това е всичко това, което в началото на първата лекция даденото увреждане на организма от факторите на околната среда са неблагоприятни фактори и за имунната система в абсолютно същата степен. Човешкото тяло е обградено с редица, на този слайд показва, най-различни причини от околната среда, които могат да компрометират имунната система, но ние успеем да се погрижим за нея, да я изградим добре до 10-та година и да я поддържаме в добро състояние след това. Много от предстоящите заболявания биха могли да бъдат избегнати или поне много по-леко преминати. Чести простоти храни, дихателните инфекции, които особено чести в детската възраст и в напредналата възраст, летните диарии, сезонните и хранителни алергии, забележете, автоимунни заболявания и онкологичните заболявания. За тях някакво можем да говорим конкретно, връзката ли с имунитета и възможностите на продуктите, но сега ще говоря за подкрепа на имунитета с продуктите на Форевер. Невероятно добри възможности за всяко едно направление за поддържане на имунитета. Искам да ви цитирам доктор Патрик Холфорд, английски учен, основател на Института по оптимално хранене в Лондон. Той определя 6 ключа към 100% здраве, 6 ключа към
100% здраве. И на първо място, от всичките тези ключове към имунитета, той поставя алоe вера. Това е изключително важно и ценна информация на много високо признание на свойствата на този природен продукт, на тази супер храна, на този тази природа. Иначе, неговата програма за добър имунитет и за добро здраве включва тези вещества, за които до сега и аз не говоря, защото аз не мога да измисля нищо друго, което световната наука и практика препоръчва. Програмата трябва да съдържа мултивитамини, допълнително да бъде обогатяване с витамин С, задължително да има незаменим проблем масни киселини 3 и 6 и забележете цялостен комплекс от антиоксиданти. Защо суперхраната алоe е толкова ценна за имунната система? Само няколко от показателите в тези отделни полета, като са включени, ще ги коментирам. Витамини и минерали, разбира се, че има. Захарите тук долу в кадър ваше. Точно в този раздел от съставите на алоe се намират полизахаридите, които имат силен имуностимулиращ ефект. Ацетонан, който е неизменна част от състава на алоe, е силен имунорегулатор, имуностимулатор, имунопротектор. Противовъзпалителни ензими, знаем, възпалението силно активира имунната система, за да той не е продукт, но когато има противовъзпалителни ензими, имунната система не е така натоварена. Противовъзпалителни агенти има и околовъзпалителните стероиди. Кори има сапонини, които има силно противомикробни и противобактериални действия. Веществата в групата на лектините, те пък подобряват възможността на проникване на алоe при локално приложение на вътре в тъканите. По много посоки съставът на тази суперхрана алоe стимулира имунната система. Много проучвания има в това отношение. Аз на този слайд съм 7 посоки на въздействие на някакъв се спирам сега на тях. Това са дълбоки подробности за лекция специално за имунитета, но като пета лекция днес това няма как да стане. Но алоe вера подпомага имунните механизми във всички посоки на нуждите на една имунна система. Това е доказано да се международни публикации, а практиката го потвърждава. Много е важно, че алоe и неговите съставки регулират силата на имунния отговор при алергия. Знаем какво е алергията, не знаем по какви причини. Организма лекува с изключително силна алергична ответна реакция на някакъв причинител, който за определени хора е абсолютно безобиден, а за други хора е номер едно. Но алоe има няколко специфични действия върху тялото при проява на такива алергии. На първо място това е болко-стопяващото действие. Видяхме, че тук горе има нещо, което е изключително важно. Антрахиноните имат силно болко-стопяващ ефект. Когато има едно възпаление, винаги има отново болка, алоe приложено локално, също така и през устата, има силно изразен болко-успокояващ ефект, противоалергичен ефект, има антиоксидантно действие, има кератиностимулиращ ефект, подобрява прогнозните съдове и антибиотичен ефект. Алоe е природен антибиотик. Действа не само на бактериите, но и на вируси. Разбира се, за поддържане на един стабилен имунитет, първосредствените избор са напитките с алоe, знаем кога и как да ги ползваме. За стимулиране на имунната система ви казвам, че избора, който добавките в време ни предлагат, е изключително голям, както винаги трябва да има основната напитка с алоe, групата на антиоксидантите, пробиотичните бактерии с техния почистващ ефект, допълващите минерали и витамини, разбира се, плюс тестите вини, но в центъра на всичко съм сложила омега-масни киселини. Видяхте, че доктор Форд в ключовете за добра програма за стимулиране на имунитета в центъра слага омега-масните киселини. Аз напълно споделям това мнение, техният ефект е изключително комплексен и изключително добър. Но аз искам да наблегна на пробиотичните бактерии. Знае се, че 70 или според някои учени 80% от клетките на имунната система в цялото ни тяло, всички клетки, с които тя разполага, са разположени и ситуирани под игрицата на тъкните черва. 2/3 от клетките на имунната система са там. И това е съвсем логично, защото първата среща на нашето тяло няколко пъти на ден с храната, която ядем с питиетата, които пием. В тях винаги има микроорганизми, вируси, токсини
и всякакви други реализиращи веществата, за бариера, която природата е сложила там, е първа линия на скок, преработка, да допускате кръвта и лимфата и подпомагане на имунитета да се справи по-добре с всичко това. Пробиотичните бактерии подобряват дейността на чревната бариера, намаляват количеството на болестотворните бактерии и по този начин допуска на всички тези вредители е много по-затруднен в имунната система, така наречен толкова микробия. Затова приемането на пробиотични бактерии е от огромно значение. В последните една-две години, три са говорили с много голям ентузиазъм за пробиотик, пребиотик, симбиотик. Все по-скъпи и по-скъпи пробиотици излизат на пазара. Ето го нашия симбиотик. Какво значи пробиотик? Пробиотик значи за живота. Това е лото. Това са млечно-киселите бактерии, щамовете, които се намират в перничките с пробиотик. Пребиотик, т.е. преди това е храната за тези бактерии. Това е самото алоe. Млечно-киселите бактерии изискват за своето развитие растителни захари. Алоето е пълно с такива растителни захари, в някаква фруктоза, има достатъчно храна за тези пробиотични бактерии. Пробиотика плюс пребиотика, т.е. щамовете на млечно-киселите и киселите бактерии, които 6 типа, които са в перничките на вреда, плюс алоe вера гел, това е перфектният симбиотик. Не е необходимо да се облича човек по някакви невероятни ръками, като това не е под ръка. Една перничка сутрин едновременно с 50 мл гел от алоe. Защо трябва да се пият едновременно? Защото в перничките пробиотичните бактерии са в изсушено в вакуум и ниска температура състояние, така нареченото биофилизирано състояние. Когато влязат в организма в червата и перничката се разтвори, те поемат влага много и започват да се възстановяват. Тяхната жизненост, клетката им набъбва и те се възстановяват. И за да тръгнат бързо да се развиват и да укрепват червата гласинки, на тях не трябва храна. Това е пребиотика, това е алоe. Перничката сутрин, заедно с количеството гел от алоe, прави перфектна симбиотик, а това не само дава сила и храна на клетките от самото алоe, но дава сила и храна на съдържащите се в червата млечно-кисели бактерии. Растенията адаптогени дават природата да пишат, повтарям с възторг, са първа помощ също за имунитета и те са включени в много от добавките, които Форевър ни предлагат. Има няколко много важни вещества, които стимулират имунитета. Много важно и ние трябва да ги осигуряваме с храната си, а когато не можем с храната си, което разбира се е една по-трудна възможност, ние трябва да ги осигуряваме с хранителни добавки. Това са протеините, които трябва да осигуряваме особено за малките деца, които сега развиват имунната си система и които поради по-високото ниво на заболеваемост и по-често се среща с инфекциите, трябва много бързо и активно да трупат не само да спомнасят и да произвеждат антитела. За антителата са нужни протеини. Затова трябва децата да се хранят правилно, да пият мляко, но може да се обогатява тяхното хранене, ако щете допълнително и с аминокиселини от шейките, докато за възрастните това вече е напълно достатъчно, тъй като е задължително, тъй като те консумират по-малко мляко от децата. Всички възможни витамини, като водещите са А, С и Е, сещате са А, З, бета, Т и селен, витамините от групата Б и всички други изредени минерали, витамини. Флавоноиди, разбира се, съчетани с млечно-киселите бактерии. Това е една перфектна комбинация. Виждате, че всичко е заедно заменяемо. Малко ще имате конкретни програми, какво се прави при първи стъпки, но системен подход за защита и за стабилизиране на имунната система е да осигурим три много важни фактора. Витамин С, бета-каротин и витамин Е, които да неутрализират свободната радикали, моментално сечете за бета-каротин. Ето е изменен антиоксидант за подпомагане на имунната система. Не само на кръвоносните съдове, но и съвсем конкретно в помощ на имунитета. Ето ги моите любими омега-масни киселини с невероятно важния си ефект за здравето на имунната система. Имат много проучвания, проведени върху техните качества, за техния ефект, за начина им на приложение, как да се дават за многостранните и действия в човешкото тяло. Омега-масните киселини ви казват, че задължително трябва да се дават с антиоксидант, за да намалее въздействието на свободните радикали върху тях и да не ги окисли. Такъв антиоксидант може да бъде адсорбенция, но може да бъде и помощник, особено когато човек е болен. По-бързият ефект
антиоксиданти, го има в по-ниския пол и тогава по-бързо настъпва това невероятно добро помощно въздействие на омега-масната киселина. Дала съм един вариант за комбинация на тези три продукта, колко в практиката е доказан и има добър ефект. Едната е капсули омега-масна киселина, особено в този период на време, когато имунитетът не е с опасност от компрометиране. Едната е таблетки адсорбент и 15 до 30 мл по-местни палва на ден. Това е една добра защитна реакция за имунитета. В последните повече от 10 години в Европа и в света активно се говори за добре важното въздействие и ролята на лечебните гъби за здравето на човека, не само за имунитета, но и за осигуряване на едно добро телесно здраве въобще. Данните, които идват от изток, са от хилядолетия, те се знаят, в последните години там има изключително активно развитие на лечебната дейност. С гъбите съществуват специални институти, специални здравни заведения лечебни, които лекуват с гъби, но всичко това започна все по-активно да се проверява, развива и прилага и в Западните, и в Европа, и в Щатите и така нататък. Какво ни предлага Форевер? Разбира се, в токса всичкото това, което казах, Форевер ни предлага един имунопротектор, имуностимулатор, Форевер имунобленд. В него има два вида гъби, които съдържат днес изключително важен състав лактофилин, това е полизафилин, който има силен имуностимулиращ ефект. Наред с това имате двата важни антиоксиданти витамина и минералът цинк. За мен Форевер имунобленд е перфектен продукт за този период и за деца и за възрастни. Деца от 5 години нагоре, разбира се, за децата по една таблетка на ден, за възрастните по 2, сутрин и вечер по една таблетка като имунопротекция. Но когато се разболеете, има средства за по-бързо реагиране, и аз малко ще ви спомена. Разбира се, Форевер имуноблендът не е достатъчно да пиете само в себе си, трябва да го съчетате, както и антиоксидант, бяла кала, пробиот, тогава вече програмата става по-пълна и по-категорична. Форевер имунобленд има един друг ефект при възрастните хора особено. Протективният ефект срещу онкологични заболявания. Най-голям интерес на науката към лечебните гъби в последните години има до това направление. До каква степен и как и с какъв механизъм на въздействие вълшебните съставки в лечебните гъби намаляват опасността от заболяване от онкологични заболявания и как помагат на организма по-лесно да се справи с това. Много са резултатите от проучването. Разбира се, няма създадено лекарство от гъби, което да лекува всичко това, но има много натрупан опит как да го въздействат върху такива състояния. Съдържат много важни природни вещества, лактофилин, те съдържат и лектинан, съдържат и лектин, и това са вещества и протеини, които по различен начин действат в тези ситуации. Те не унищожават причините на рак и раковите клетки, но те стимулират и производството на интервал в организма, един неспецифичен имуногруп, това помага организма сам да се справи по-активно с наличието на тези ракови клетки. Съществуват и други поръчни механизми, определен протеин лектин, който образно казано продължва, прави не тежестно способна раковата клетка. Но всичко това са в процес на проучване неща, които не може да се стане категорично. Затова и да кажете, това е лекарството и панацеята за рак. Но Форевер имунобленд с неговия състав, в който са включени тези важни вещества в гъбите, също с твърде голяма възможност има и такъв протективен ефект. Другите добавки, които стимулират нашия имунитет, разбира се, са пчелните продукти, супер храната пчелка, разбира се, и пчелка мед. Трите варианти, които са ни предложени тук, пчелното млечице като супер биоенергийна и енергизираща храна, която внася, забележете, изключително важни микроелементи в човешкото тяло. Такива, които не винаги може да ги види синтетично или произведен продукт по такъв път, дори от най-честите природни биологични продукти. Затова пчелното мляко е супер храна, защото природата в него е внесла най-ценните неща, които ние директно, без никаква преработка, поемаме. По отношение на имунната система, пчелото мляко, особено за по-често боледуващи хора,
особено за хора по-възрастни, хора са вземащи се от определени заболявания, естествен избор. Перфектен избор. Прополиса спада на групата на природните антибиотици, т.е. стабилизира имунния отговор, а полена дава безкрайно много сила и енергия на имунната система да се бори с различните причини. Колкото и да се грижим за имунитета си, най-важно е като родители в активна възраст да осигурим здравето на децата. Ясно съм направила един слайд, в който съм дала 4 направления, от които имунната система на децата неизменно се нуждае. В процеса на тяхното израстване, в процеса до към 8-10 година, тези продукти трябва да бъдат включвани в техния режим на хранене, за да помагат на организма да среща с инфекциите, по-бързо да изгражда неспецифичен и специфичен имунен отговор и да изгражда своята имунна памет и следващите срещи да може да се справи. Това са 4 типа продукти. Първата група продукти са изграждащи имунни отговори. Алоето с неговите невероятни качества, за които споменах преди малко, разбира се, да се обекце. Другата група, всеки един от тези продукти трябва да бъде включен в една поддържаща имунитета програма и за деца, за възрастните, записано в момента говорим за деца. Втората група продукти са тези, които поддържат имунния отговор. Имунният отговор категорично се поддържа от мекмастите киселини, от пробиотиците и от ацорбен С. Това е бета-кер, но бета-кер специално заради селена и бета-каротин е изключително важно като красващи организъм. Третата група продукти, те може да бъдат и първите, разбира се, това са витамините и минералите. Те дават тази сила на организма, да може да изгражда собствената си антиоксидантна защита и противовирусна и противобактериална защита. Аз искам да обърна специално внимание на тази група продукти, които са природните антибиотици. Те са от огромно значение за децата. Какво значи природен антибиотик? Нека първо да кажа, нормални класически антибиотики, синтетични антибиотики. Той се приема от пациента, отива в кръвта, кръвта среща бактериите, ако те са чувствителни към него ги унищожава, инфекцията малко по малко отзвучава. Но тези синтетични антибиотици, произведени антибиотици, химиотерапевтици са те на практика, те не действат на вирусите. Защо? По простата причина, че физиологията на вирусите е такава, че попадат в човешкия организъм, те изключително бързо навлизат в пространството между клетки. Те не се движат по кръвта да се търсят орган гостоприемник. Те се търсят клетка гостоприемник. Защото вирусите са абсолютният паразит. Те не могат да живеят извън човешката клетка. Те навлизат между клетъчното пространство и се загнездват в дадена клетка. От 6 до 12 часа те раждат първото си поколение, той излиза от тази клетка, отново отива в междуклетъчното пространство и търси други клетки гостоприемници. И така този цикъл се повтаря, докато тяхното количество става поддържано и се развива остро заболяване. Природните антибиотици се забележат, но те са толкова много. Това са и прополиса, и алоето, и ехиноцеята, и честната с мащерка. Това са природни антибиотици всички. Те не търсят вирусите из кръвта, те стигат до самата клетка, преминават през междуклетъчното пространство и застигат и първото, и второто, и трето поколение вируси там. Не е необходимо вирусите да чувствителни към тях. Те по чисто физиологични механизми го унищожават. Ето това е гениалното на природата. И затова тези продукти, между които ехиноцеята е пълниотичник, тя има специално противовирусно действие върху грипния вирус. Тя има вълшебен ефект. Аз като вируслог винаги съм се възхищавала на това качество, което природата е вменила. Ехиноцеята е средството на избор при грипните инфекции. Не, че грипите няма да помогне, но задължително трябва да се включва като активен, като артилерия, ще видите, малко съм включила в програмата, при тръгването на една грипна инфекция. Това е за децата, което трябва да го осигурим, но за децата и напитките с алоe са от изключително значение, но най-вече бета-нектар. Не само заради по-добрите му вкусови качества, но и заради това, че биологията има предпочитание към ягодиците. Ягодиците на белодробното дърво, ягодиците на пикочните пътища. Тя там проявява много силно своята активност, а от заболявания на дихателните пътища и на пикочните пътища боледуват децата и възрастните хора. Тоест, бета-нектара, освен алоето, съчетал с перфектните качества на биологиката, е средство на избор при децата за спасяването и предпазването от дихателния
Omestine Power е артилерията, т.е. средството за бързо действие, може и да го давате за профилактика през есенно-зимния сезон. Но моят съвет е, когато давате за профилактика, да речем по една-две продължици ден, при разболяване доста винаги се отбояват. Ако сте дали да дадете една продължица сутрин, ако се разболее, дайте му две или три, ако е по-голямо за няколко дни. След това пак се връщате на лавата. Какво да правите, ако детето ви се разболее? Дете от 5 годинки нагоре. Няколко неща за първо въздействие, бързо реагиране с целенасочен към развитието на вирусните ефекти, защото първото поколение от 6 до 12 часа вече е на линия. Второто е след още толкова и така в рамките на 2-3. Затова се дава първите 48 часа да може да се блокира това експоненциално развитие вирусно в клетките. Веднага осигурява дехидроцена на детето, няма да дава дозировки, само ще ви спомена, че от дозата на възрастния половината е дозата за тинейджери, а една трета от дозата за възрастния е дозата за деца над 5. И в каталозите и в продуктовия наръчник е описана дозата за възрастния, ако детето е в тинейджерска възраст, половината от тази доза е препоръчителна за него, една трета от нея за по-малките деца. Но има и такъв момент, едно дете може да пие продукти, ще дава продукт. Но когато се разбере, вие го отбоявате, не за няколко дни. И след това пак се връщате към малката доза. Ехинацея при зависимост колко е голямо детето, може и 2, 3, 4 таблетки, дори през 12, зависимост от възрастта. Ключът има обичайно проборски като природен антибиотик, ехинацеята на първа линия като природен антибиотик, витамин С, за да му стимулира имунитета, честен смъртник и бонусни пар в големи количества. Това са нещата, като в първия ден басирано и във втория ви е вода. По една-две капсулки и таблетки с много тежест и с повече области, с повече тежест. Това е чудесна програма, която особено при детето профилактираме преди това, има готовност да отреагира много бързо на тази бърза програма. А при възрастните икономически хора, при които кръвоносната система, сърцето и мозъка страдат, не добро обосяване. Освен всичко това, което ви казах, като схема за децата при разболяването, задължително трябва да се включи и кой се подеса. Не само подобрява възстановяването, но подобрява и преноса на кислород, това важни органи като мозъка и сърцето. А възрастните хора имат абсолютно нужда от това, особено в ситуация на тежки вирусни инфекции. Така че на децата ви казах спешна помощ, каква е, на възрастните е това, плюс коензим Q10. Тази програма съм дала и преди, сега беше много уместно пак да я включа, няма нужда да я обсъждаме. Това е една програма, която е продължителна, която трае от октомври до март, както съм дала. Системно се пият тези продукти в дозировката, която съм ви препоръчала. Осигурявате една чудесна защита на тялото, тук включвате допълнителни програми, без който не може. Просто го няма тази схема. Не забравяйте, ще ви включат на сайта, всичко това ще можете да се поснемете, да се го разпечатате и да се раздавате и на хората. Постарала съм се тук да дам точната дозировка, това е дозировката на възрастни за профилактика. Малко по-нататък има вече и за лечение. Тази програма продължава и по-нататък и през пролета, през април и май. Намаляваме дозите на добавките споряга, които са за профилактика, тук вече включваме допълващи вещества, които осигуряват минералите и витамините в организма, зелените болясък на пролета, за пролетното морачо, количеце и витамин С. Една таблетка е малко от витамин С.